Уважаеми приятели, включваме се от паметникът на Левски. Ще започнем с една снимка от 1895 година. Датата е 22 октомври, когато този паметник е открит. Днес, в реалността, 151 години от обесването на Васил Левски, изключително малко хора тук в центърът на София, засилени мерки за сигурност. Преминава се през специални детектори, за да може да отидеш и да чуеш, както сега този ученик, който рецитира обесването на Васил Левски. Одобрявате ли мерките за сигурност, които са тук на паметник? По принцип да. Понеже в края на кащата има мигранти, които биха посегнали на тази светиня на българите. Затова. Според вас? Също. Да няма така изцепки, провокатори? Точно, точно. Все пак сме. А как си обяснявате, че толкова малко хора днес? Днеска на обяд бяха стотинта, бяха страшно много. На обяд дам. Сега. Ама да, добре. Ема хората още не се излезе от работа, аз излезах по-рано. Все пак ще дойде сега президента Васил Терзиев. Не, не, това не е подробност. Друг е повода. Важното е, че децата дойдоха. Под строй, със светенца, със знаменца, да почитат паметта на Левски. Това е по-важно. Това да сме тук 10-20 хиляди човека, не е толкова. А не мислите ли, че... Само децата трябва да се запазят. А не мислите ли, че и тази засилена охрана е заради властта, която е и президента, и местната власт? Миналата година беше така. Е, да, ама има сега и недоволство. Може да дойде някой провокатор тук да ги освирква. Те не обичат да бъдат освирквани. Кой обича? Кой обича? Кой обича? Аз си го заслужават в интересни си. Аз ще ви покажем и реална картина от самото почитане на паметта на великият българин. Тези специални детектори, които всъщност се проверява, за да се отиде към паметникът на Васил Левски. Виждате, наистина доста, доста рехаво, но такива са условията. Може би заради това, че сега всички свършват работа, София е блокирана, но ние можем само да гледаем. Продължават да идват хора при засилени мерки за сигурност. Ето тук е едно младо семейство, само да ви питам. Дразнат ли ви мерките за сила? Трябва ли да има така, да няма провокации според вас? Трябва, да. Добре, благодаря ви. Ето видяхме едно младо семейство, което, когато има повече мерки за сигурност, за да може да доведе детето си на почитането на Васил Левски, велик българин, отдал живота си за България. Днес хиляди деца носят в ръцете си стрък светя за Левски. На тях всички ние дължим една различна България, която да бъде по-близо до заветите на апостола, която да бъде все повече земя на равноправие и законност. И както беше казал някой, храм на истината и правата свобода. Поклон пред паметта и безсмъртното дело Да живее България! Засилените мерки за сигурност, дразнат ли? Много. На всичко отгоре, оттам има един вход, където може да влезе с покани. И някакви хора нямаха покани и ги пуснаха. Много ми интересен критерия, който проявяват полицаите за това. И аз нямам покана, викам, пуснете ми и мене, и те нямат покани. Или пък не ги пускате и тях. Но полицаите появиха двойствен стандарт относно тия хора. И това наистина много ме дразни. Това е прекалено. Предишните години това не го е имало. Пазат власт имащите от евентуални провокации, усвирквания? Мисля, че пазат власт имащите от любовта на народа. Може би ако имаше сняг, трябваше да ги пазат повече. Заради едни снежни топки, спомните? Едни снежни топки от паметника на Шипка. Защото наистина, дори когато станаха на 19 февруари едни изцепки 2013 година, тук имаше
водни уръдия, а сега гледам, че няма хора, ама има засилени мерки за сигурност. Има ли водни уръдия днеска, забелязали сте? Днеска не видях аз лично, но видях много жандармерия. Мисля, че въпросните власти имащи правят нещо ужасно, тласкат държавата към война. Това е недопустимо и техните мерки за сигурност от тук нататък ще бъдат завишени на базата на техния страх. Те знаят какво престъпление вършат. Това е национално предателство. Най-странното ми е, че по въпросните медии, поне по БНТ, да говорят нещо, да има нещо истинско в това, което показват по телевизията. Защото останаха такива журналисти като вас и малко други, които са в YouTube и там показват истината. Абонатите в тия канали са сериозен показател за обществен интерес. И точно за това сега ще покажем интервюта, които са минали през годините, никой не има обърнал внимание, за да разберат част от историята, част от фактите, защото сега няма вече и кой да ги съобщава. Да. Мислите ли, че заради тези мерки за сигурност има толкова малко хора днес? Да, определено мисля, че това е причината. Времето е хубаво, няма вятър, не е студено. И е след работно време, така че хората са прекалено малко. А че пазят Васил Терзиев и президент, кажи. Ох, не знам, те всичките са от едно кутило, просто се опитват да направят един човек като президент до опозиция на другите, които всъщност произхода им един и същи. Чуваме в момента и Васил Терзиев. Да сме отговорни и достойни пред народа си, независимо от обстоятелствата, предизвикателствата и ролята. Името на Васил Левски ще остане завинаги символ на несломимия български дух и на неговия стремеж към справедливост, независимост и обществено благополучие. Всичко се състои според нас, нашите задружни сили. Против тях не може противостоя и най-силната стихия. Дълбок поклон пред паметта и делото на Апостола на свободата. Нареха ви аплодисменти, но все пак аплодисменти. Мерките за сигурност дразнат ли ви тук? Не, не ме дразнат. Очаквано. Народната любов. Народната любов, ама много реха ви аплодисменти за речта на Васил Терзиев. Ми, явно я прочете добре. Не се одобрява. Аз съм казвал много пъти, че 90% от тия така наречени политически елит на България нямат място тук. Лицемерие, пошлост. А няма много хора. Това никога не е било толкова малко хора, освен по време на ковида. Повече не иска да ги вижда тези грабители и унищожители на българското. С основания, но всички българина не трябва да обръща внимание на тия. Те са преходни. Левски е вечен. Левски е вечен, ама виждате тук засилени мерки за сигурност. Деца има, което е хубаво. И София е блокирана от четирите краища, не мога да стигнеш. Виж какво радващото беше днес, защото аз със сина си идвахме да поднесеме цветя, беше пълно с деца. Пълно да, с деца, това беше радващото и наистина каквото и да правят тия измамници, и аз ги наричам паразитни нефелници, България ще пребъде. Те са времени. Кажи, понеже ти си голям патриот, кой е за тебе Левски? Не те разбрах? Кой е за тебе Левски? О! Левски, и аз само се чудя тези чернодрешковци тук, които се водят представители на Българската православна църква, кога джебе най-накрая се усета, че Левски трябва да бъде канонизиран. С една дума, Левски е светец. Дали знаеш причината каква? Причини много. Да.